Знаете ли, че Виена я наричат червената Виена, защото се управлява именно по този начин? Община Троян се управлява по този начин. Но не мислите ли, че този социализъм, който мечтаете, не може да се случи днес в столицата? Може да се случи в Троян. Може да се случи в Париж, може да се случи в Виена, но незнайно защо не може да се случи в София. Аз нося цветя за Българската социалистическа партия! Ние не сме генетично по-различни нито от виенчани, нито от троянчани. Ние сме същите тези хора, които могат да решат, вече София няма да бъде така дясна, както на някой му се иска. Знаете ли, че Виена я наричат червената Виена, защото се управлява именно по този начин? Но незнайно защо не може да се случи в София. Запишете ме, другари!